Динамично начало в тези първи секунди на двубоя. Опитвам се да ви разкажа една история, свързана с Андон Вачев, но това ще стане малко по-късно. Сега отбелязваме страхотния шут за 2 за Йоанес Кикрилис. Да, първи точки в 11 от 12 при изпълнението на наказателни удари за домакините. 9 от 9 до този момент, нито един пропуск за пловдивчани. Пловдив се опитват да създадат общност около името Локомотив, заедно с волейболния и футболния отбор. И това за сега им се получава на домакинските мачове. Може би не сме далеч от времето, когато и агитка на пловдивчани ще пътува с отбора. Успява Кикрилис при двата си опита, връща разликата на 4 точки, пресираща защита. Малък повод за домакините да се усмихнат. Пресечка сега на Йоанес Кикрилис, която бе забелязана от Девъръл Рамзи. Рамзи по-малко от 5 минути до края на първото полувреме. Йоанес Кикрилис страни от половина терена на място на Михов. Чудесен флотър на Кикрилис. Много нелогичен опит от тройката на Седариан Рейнс. Йоанес Кикрилис в преход и тук защитата на Левски просто не се върна достатъчно. И Рамзи сега може би ще поуспокои малко темпото. Тръгва на пробив, намира Андерсън, екстра подаване към Кикрилис. Още един пробив за играч на Локомотив и това са 2 точки за Йоанес Кикрилис, който вече е с 10 и вече е четвърти играч за гостите, който минава двуцифрения брой точки. Да, този път... Да, втория играч на Левски след Седариан Рейнс, който стига до 4 лични нарушения. Единадесета точка за Кикрилис, заедно с 2 борби, 3 асистенции. Само една грешка, един пресечен пас. Естествено, Халил Милър ще бъде най-добрият играч на този двубой. Хайнаров. Ударя му с топката в крака. Това ще бъде открадната топка за Йоанес Кикрилис. Много авторитетно завършване на Йоанес Кикрилис през Максим Бочев. И прекъсване за Александър Папазов, тъй като разликата скочи до 15 точки, 64 на 79. Най-голямата в матча до сега. 30